Искам да ти кажа нещо ясно и просто. В днешния свят видимостта не е лукс. Тя е всичко. Ако хората не знаят за теб, няма как да те изберат. И това боли, защото знам колко усилия влагаш. Колко нощи си стоял, мислейки как да привлечеш повече клиенти. И колко пъти си се питал, как така другите имат повече работа, а аз не. Ето добрата новина. Не ти трябват хиляди левове за реклами или скъп екип с камери. Нужно ти е само едно нещо. Да натиснеш бутона запис на твоят телефон. И това, което казвам, е сериозно. Запиши едно кратко 60-секундно видео, съобразено с твоята услуга или продукт. 3 неща, които всеки клиент трябва да знае днес. След това го качи навсякъде. В Instagram, Facebook, TikTok, YouTube Shorts. И ако искаш, пусни го с 10 лева на ден в твоят район. Толкова. Никакви технически глупости и никакви излишни оправдания. Само реална стойност, изговорена с твоят глас. Помни това. Бъди видим, бъди разпознаваем, бъди избран. Хората не купуват от непознати. Купуват от тези, които познават, харесват и на които вярват. Не си видим, просто още не си натиснал запис. Нека го променим още днес. Запиши първото си видео, публикувай го навсякъде и гледай как бизнесът ти започва да се движи напред.